Добро утро! Епизод номер 174 от сутрешното предаване за менеджери. Темата за тази сутрин е негативно изживяване за позитивно действие. Аз съм Пламен Петров и темата днес ще разширя с няколко конкретни казуси от практиката ви на ръководител на екипа. В този случай, може би дори не само като ръководител, този епизод, подкаст епизод, може да бъде полезен дори за някои хора от вашите екипи, така че и те може да го слушат. Какво имам предвид под негативно изживяване за позитивно действие? Ами, това, което почти всеки ден се появява, е оплакванията, оценките, осъжданията, оправданията, които са абсолютно легитимни, рационални и така подкрепени с факти, с много хората, с които си говорим на работни теми. И примерно едно типично такова е, не ми стига времето. И това е естествено тогава, когато върнем, аз и моите колеги върнем топката към хората, че на менеджерите не им стига времето, не заради това, че някой друг им дава задачи, не заради това, че техният менеджер им дава задачи, не заради това, че хората, които могат да им помогнат, всъщност не им помагат. Нали, това абсолютно няма никакво значение. Единствената причина на човек да не му стига времето е самия човек. И това естествено има ефекта на студения душ, който пък от своя страна е много здравословен в повечето случаи, поради една основна причина. Придвижва към действие. И когато, какво случва обаче, когато човек няма достатъчно време? Това, което се случва е, че всъщност, нали, освен физическата и психическа умора, не му стига енергия, време и енергия за нещата, които иска да прави и за съществените неща. Т.е. обръща се повече внимание на спешното, отколкото на важното. И това е един пример за това как негативното изживяване от това, че няма време, може да доведе до позитивно въздействие единствено и само в момента, в който човек си поеме 100% отговорност за промяната. Т.е. да си подреди приоритетите в реда, който не обслужва дневния ред на деня и седмицата и месеца, ако щете, а в дневния ред и в подредбата, който обслужва следващите 12, 24 или 36 месеца. Т.е. докато човек не си промени какво иска да бъде различно, т.е. поддържането на приоритетите да бъдат с няколко десетки месеци напред, е много трудно да излезе от този затворен цикъл. И това, което забелязвам, че повечето хора ги изкарва от този цикъл, именно болката или някакво негативно изживяване. Доста често това негативно изживяване се появява в мое лице, но то е добронамерено, естествено, защото има за цел наистина хората да погледнат към себе си и да спрат съсоченето с пръсти към останалия свят, защото останалия свят няма да се промени, докато човек сам не се промени. Та, обратно към темата, друг пример, често срещане е с заявяването, което до голяма степен така върви ръка за ръка и с недостига на време или това да сформирате да оформите дневния си ред в зависимост от изискванията на външния свят, а не в зависимост от вашите собствени приоритети. И тук, нали, обичайната реплика, нали, че дори и да ръководите цяло, дори да сте на върха на пирамидата на вашата организация, вие пак трябва да се съобразявате с много хора. Имате много стейкхолдъри, нали, клиенти, доставчици, банки, какво ли не, с което трябва да се съобразявате. Но дори в този случай, ако рационализирате защо не правите нещата, които трябва да направите, винаги ще сте в този режим, вашия дневен ред да отива на по-заден план. И заявяването, отново това, което ми прави впечатление, то е болезнено за по-голямо от хората, т.е. по-скоро липсата на заявяване за това какво на тях им е важно, какво иска да направят, то е болезнено, но когато болката е по-така малка, промени не се случват.
Промените обаче не закъсняват тогава, когато болката на статуковото или на това да приемате повече задачи, да не се заявявате по начин, по който обслужва вашите приоритети. Тогава, когато тази болка от статуковото стане по-голяма от болката на това да си кажете всъщност какво искате и какво ви трябва и да се заявите, едва тогава промената става малко по-естествена. И тук бих ви препоръчал книгата на Саймън Синек, лидерите обядват ли вечерят, на какво беше, ядат последни. Защо? Поради една основа. И там има един много интересен пример от така небезизвестния физик от преди няколко века, Исак Нютон, и неговия втори закон на физиката, който гласи, че силата е равна на масата по ускорението, и той всъщност стига до извода от света на физиката в света на организационното развитие, е, че за да се промени посоката на едно тяло, дали ще е физическо, дали ще бъде, сега метафората прехвърляме към тялото, към една организация или един екип, колкото по-голяма е масата на това тяло, т.е. колкото да е по-голяма екипа или организацията, толкова повече сила трябва да се приложи, за да се направи някаква промяна. И самия Саймън Синек всъщност прави препратка за това, че когато е много голяма организацията, правенето, използването на екстра сила, на допълнителна сила, е свързано и с много страхове. Тоест, дали нещата ще се случат както трябва, дали няма да се случат както трябва. Това до голяма степен обяснява как компании, които имат огромен ресурс по отношение на ноу-хау, на интелигентни хора, които работят вътре в компаниите, установени взаимоотношения, и въпреки това фалират в един момент. Поради една основна причина, че това, което е би подсказвало здравия разум да се направи, не винаги се случва, именно заради вътрешните страхове и тези политически вътрешни борби, които се случват. А в малките компании това много по-лесно може да се случи. Обратно към самата тема, негативното изживяване, което може да доведе до позитивно действие. И позитивно действие е всичко това, което е в унисон с вашите приоритети, което може в краткосрочен план да създаде дистанция, в краткосрочен план може да е болезнено не само за вас, но и за хората около вас, но то е почти неизбежно. И го казвам, това е правя целият епизод за негативното изживяване, именно заради това, че негативните изживявания или също така и емоции не са нещо, от което следва да бягате или да потискате, а по-скоро да ги наблюдавате и да следвате какво ви подскажат. Ако непрекъснато ходите гневни на работа, защото не ви стига времето, и месеци наред са гневите на хората около вас, време за пауза и да използвате това негативно изживяване за позитивно действие. И позитивно действие означава буквално това, да бъде в пълен унисон с това, което считате за правилно. Ако си мислите, че спестявате истината на някой заради него, т.е. не казвате какво имате предвид, защото някой се обиди или някой няма да ви я разбере, това мисля, че преди няколко епизода вече сме го изчистили, че никой не може да се разсърди без, ако не иска да се разсърди, т.е. той чака да бъде обиден, чака да се разсърди на някой. Така че това не би трябвало да ви притеснява толкова. Би трябвало да ви притеснява търпението. И тук друга книга, която бих искал да ви препоръчам, е Дихотомията на лидерството. Все още няма на български, мисля, в Амазон от Джоко Уилинг, и той разглежда тази дихотомия. Дихотомия означава нещо, което има спектър на две противоположности, и тук тази дихотомия на търпението, когато отидете в двете крайности, можете да си навредите и на себе си, на хората около вас, защото вие, когато отивате с гняв и с усещане за несправедливост на работа, естествено това ще се отрази на работата ви. Нали? Дори формално да си изпълнявате нещата както трябва, всъщност това тази вътрешна буря, която може да има, тя не остане незабелязана в полето около вас. Така че замислете се по темата, кои са негативните изживявания, които имате в момента на работа, които може да превърнете в позитивни действия. Да кажете не на нещо или на някой,
да очертаете ясни граници и в същото време с разбирането, че не всички ще ви разберат. Хубав ден, пожелавам и до нови.